तेरा मन लाजे गुरु दर्शन ताई बिलाव करे चातिक की नियाई विकाना उतरा शांत न आगा बिन दर्शन संग प्यारे जियो Здравейте, скъпи приятели! Днес ще направим един помощен ритуал разклад, който ще ни помага да преминаваме през прехода 11-11. И сега ще видим какви насоки ще ни дадат висшите сили, какво ще ни кажат, на къде ще ни поведат. Сега в момента преходът е много труден, защото новите енергии, които слизат, те изчистват всички хора принудително, които не използват нищо. И е доста тежко, тъй като нашата планета навлиза в нови пространства и в тези нови пространства енергиите са с много по-висока чистота и с нас се случват много силни трансформации и се принареждат чакрите. Принудително се разрушава всичкия негатив, който имаме, и затова е хубаво през това време да използваме различни енергийни практики, тъй като тези енергийни практики служат като прахосмукачка. Всичко, което се руши, се изсмуква и не ни пада на главите. Затова сега ще получим помощ и допълнителни настройки за прехода 11-11. От висшите сили имаме кристали. Също така се показва, че сега ще ни помага магията на визуализацията. Ще получаваме помощ от нашите тотеми. Ще създадем много добра защита в момента. Ще усилим своята защита. Също така ще успеем да неутрализираме негативи, които са правени чрез свещи, чрез съборна магия. Съборната магия, когато се използват егрегорите, това е магия, която се прави върху църкви, върху икони, върху такива неща. И съответно тук ще се изцелява мъжката част. Аз съм запалила и съм активирала Бога и богинята. Тъмната и светлата енергия, мъжкото и женското начало ще се хармонизират, ще се изцелява предимно мъжкото начало и ще се изчистим от всевъзможни конфликти с това, което ще направим, и ще се изчистим от емоции, от страхове, от панически атаки, и тук ще получим лекарство от всякакви беди, тъй като мандрагората, тя е уникално растение, тя е вълшебна и разрешава всичко. Също така пак се показва, че ще ни помагат нашите тотеми и ще научим много истини. Съответно тук се показва обратно на последната карта, че ще изцеляваме и богинята. И пак се показва, че това, което ще направим сега, ще действа защитно целогодишно, поради простата причина, че се падат няколко празника, през които ние ще преминаваме, и по времето на тези празници на Йол и Имболк ние ще получаваме по-силна защита. Сега ще успеем да се отървем от вредни навици, от вредни страсти, от вредни отношения. Ще успеем да унищожим всевъзможни енергийни привязки и вредни канали, така че ще получим независимост и ще получим заземление, ще се стимулизират стихиите на водата, на земята, т.е. на емоциите и на материята. Също така на нас ще ни помага магията на времето, т.е. ще успеем да върнем загубеното си време, ще успеем да върнем своите блага, ще ни дадат
време за успех и също така ще изчистим всевъзможни магични въздействия, които са правени чрез кукли, лунната магия, ще се изчистим от такива въздействия, ще получим защита и също така тук се показва, че и при пълнолуние и при новолуние ние като група, Ковена, това е група, ще получим защита от всичко и всички наши заклинания чрез магията на звука ще бъдат успешни и през периода след портала 11.11 ще успеем много добре да се изчистим, да примахнем всевъзможни негативни въздействия и ще излезем на ново ниво, в което ще имаме богатство, просперитет. Тук нали, всички магични празници, на които нашите врагове биха ни навредили, ние получаваме защита срещу тях и съответно се показва, че влизаме вече в период от 11.11 нататък в изобилие, любов, просперитет. Показва се също така, че ще възстановим своята външност, ще възстановим своите блага и всички ритуали, които ще извършваме, ще бъдат с много силен ефект и затова цялото изчистване, което ще провеждаме след преминаването на този портал, ще ни изведе до ново ниво, до ново начало и ще успеем успешно да вдигнем ниво. Така че, нали, тук се получава много добра перспектива за нас. Какво още се показва? Че ще успеем показаха се, че ще успеем да се изчистим от всевъзможни емоции, какво е в момента нашето състояние. В момента ние ще успеем да коригираме своите детски травми, да се изцелим от детски травми, съответно ще поправим отношенията с нашите деца и това е период, в който ще успеем да започнем ново начало на живота си, ще излезем от състоянието очакване, надеждите, които имаме, ще започнат да се сбъдват. Това е период, в който ще ни се осъществяват мечтите, ще успеем да взаимодействаме правилно с другите хора и няма да се подаваме на спекулации, на лъжи, на клюки и манипулации. Също така ще имаме успех в работата, в търговията и финансите. Тук ще се възстановяват комуникации, които са нужни, ще се изчистим от емоции като ревност, от ситуации като ревност, както и ще имаме победа върху врагове, ще се изчистим от страшно много нещастия, които ни се случват, от емоционални зависимости, от страхове, от страдания всевъзможни и ще се отворят нашите пътища за любов, здраве, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие. След този период вече ще ни се усмихва съдбата, ще имаме позитивна нагласа, ще имаме позитивно мислене, късмет ще бъде на наша страна, ще се освободим от крадници, ще върнем своите блага, които са били отнети, ще се изчистим от тъга, от застой, от чакане, ще излезем от негативните мисли, нашите мисли ще започнат да стават все по-позитивни, ще спрем да се страхуваме от своите врагове и ще можем да се радваме на живота. Този преход за нас ще бъде успешен, тъй като ние ще имаме много хубави събития, които ще ни се случват, позитивни мисли и много поводи за празненство и за радост. Какво още ще се случва? Ще имаме много нови контакти, ще ни се възстанови личния живот. Тези, които в момента нямат партньор, им се освобождава възможността да си намерят партньор. При тези, които е помръкнала комуникацията с близките и любими хора, ще се възстанови и резултатите, които ще постигнем, ще бъдат постоянни, така че промените също в живота, които ще се случват, ще бъдат постоянни. Това ще бъде най-вече в личен живот. Вече влизаме в период, в който сме си заслужили щастливо партньорство, интимен живот, постоянни отношения. Това ще бъде стабилизация между вас и вашия партньор.
Това ще бъдат успешно сключени сделки в работен план, успешно завършване на университети, на съдружия, успех в бизнеса, така че прехода ще бъде положителен за всички нас. Какви още събития ще се разрешат? Какви още събития? Тук имам проблем малко с вещите, с изцеленията, и то основно в личния живот. Има много емоции, има много страдания в любовта, и тук затова падат свещите, защото има и негативни влияния. Какво още тук ще се случва? Само че пък аз съм и над и няма някаква свещ да ми се опре. Ще имаме благи вести след 11.11. Тези, които се опитват да забременеят и да имат деца, успешно ще им се случи това нещо. И тези, примерно, които имат големи желания, мъка, това е благата вест, тълкува и като състояние, в което се случва нещо дългоочаквано и нещо, за което много сте мечтали, много дълго сте чакали и ви предстои голяма радост. Тук обаче е необходимо да се научите да взимате решения. В този период ще имате успех, защото вие ще се трансформирате. Това е период, в който се налага да погледнете на нещата с нови очи, когато взимате сериозни решения. Направили сте си равносметка на живота и сте решили, че от тук нататък повече няма да живеете така, както сте живели, няма да допускате същите грешки, които сте допускали. Очаква ви положителна промяна в любовта, когато с вашия партньор вие сте си започнали да осъзнавате, че нещата не могат да продължават така, както са продължавали, и съответно вие сте поставили себе си на първо място, започнали сте да си отстоявате интересите, започнали сте да уважавате себе си повече, тогава вашия партньор е започнал да се държи много по-добре с вас. За тези, които си търсят нови взаимоотношения, нямат в момента отношения, това е период, след който ви се отключва любовта, да срещнете свой човек, без значение дали сте мъж или жена. Това е период, след който се отключват възможностите да се разрешат конфликтите в любовта, да се възстановят семейните взаимоотношения, да намерите пъти един към друг и да започнат да се случват нещата така, както сте си ги мечтали, така както ги искате. И това е период, в който ще се излезе от блатото. При тези, които в момента няма никакво раздвижване, няма никакъв резултат в живота им и са потънали в блато, в страдание, в неприятности. Това е след портал 11.11 ви позволява да се освободите от емоционални зависимости, от страдания, от застой в живота, който е като блато, където от ден на ден нищо не се случва и вие само стоите и стискате зъби. И търпите и живеете ден за ден един вид. Този период във вашия живот приключва и това е период, в който ще можете да се освободите от всевъзможни проклятия, от магични войни, от нещастия, от врагове. И нещата ще започнат да се случват с много по-голяма лекота, отколкото преди са се случвали. И съответно това е период, в който ако имате проблеми с здравето и, например, не могат да ви открият диагнозата, не могат да ви намерят лечението, след портала 11.11 ще получите възможност да намерите правилното лечение, да ви поставят правилната диагноза, да намерите правилните доктори, така че това е вече края на вашите мъки.
Тук ще има справедливост. Много негатив е заминал във Висшия съд на справедливостта. Тук ще има справедливост в любовта за тези хора, които с дълго време си мечтаят да имат любов. Ще имат любов, но вече на ново ниво, след като сте си научили уроците. Основната задача в момента е да бъде на първо място вашата реализация, вашето щастие и любовта да бъде като радост и като удоволствие за всички нас. През този период ние ще получим тази възможност да имаме това, което сме нямали, да се разберем с партньора. Успешно този път ще се отключат любовните отношения така, че да могат да се изградят справедливо, хармонично. Тук ще има възмездие за изстраданото. Показва се също така, че много хора в любовта са имали магични въздействия, имало е при някои врагове, трето лице, изпитали сте много неприятности в любовен план, периодът е бил много дълъг, всичко е било безпросветно, безнадежно и нещата... Вие сте загубили буквално вяра, че нещата ще се оправят. Много хора може да са в момента разделени и да не са си говорили. Това е период, в който ще успеете да възстановите отношенията или да срещнете просто нова любов. Най-накрая, нали, слизат енергиите, които ще помогнат на хората да бъдат щастливи в любовта. Това е период, в който приключва застоя. Този застой е бил даден, за да може съответно да си научим уроците, да се обърнем навътре към себе си, да видим какви са били нашите проблеми и да можем да си ги решим. Така че периода на голямото чакане, на застой на проблеми, това е времето, през което всичко е висяло във въздуха, нищо не се е случвало и вие сте нямали яснота нито в личен план, нито в любовен план, какво точно ще се случва, как ще се случва. Това време прекъсва, това е времето, в което предстои материално благополучие, намиране на подходяща работа, повишение на доходите, възстановяване на самочувствието, подобряване на взаимоотношението с околните, високо социално и материално положение, когато се дава възможност на човек да постигне всичко, което му е необходимо и както показахме, в момента всичко се намира в много дълбока трансформация с този портал. Всичко, което е негативно, ще се трансформира. Дори ситуациите в момента, които ви изглеждат сложни, се трансформират вашия живот, така че ще бъде всичко с крайен позитивен резултат и ще видите, че много от страданията, които сте изпитали, са били на празни. Тук се показва също, че свещта, която сбъдва желанията най-вече и отговаря за късмета и за благополучието, тя има проблем с закрепянето, но ние няма да оставим една свещ да ни се опре. Така че ще я закрепим. Така че в нашия живот абсолютно всичко започва да се трансформира към позитив. И сега в момента ние ще получим нужните енергии, нужните настройки и ще започнем изцелението. Какви сили ще ни помогнат? На първо място идва Свети Николай Чудотворец, който отговаря за нашето благополучие, за нашето материално и финансово състояние, отваряне пътищата на любов, здраве, щастие, късмет, финансов просперитет, кариерна реализация, отваря нашите финанси. Исус, чудодейната икона на Исус, помага за изцеляването от всевъзможни беди, получаваме защита на всички нива. Светата Троица също излиза, получаваме изцеление от всевъзможен негатив, освобождаваме се от всевъзможни врагове, получаваме изцеление от всевъзможни болести, нещастия, живота ни започва да се променя към позитив, възстановява се нашата цялостност. Казанската Света Богородица показва, че в нашия живот ще имаме
благополучие, семейно щастие, успешно раждане на деца, успешно зачеване и бременност успешна. Също така успешно ще създаваме съюзи, ще имаме щастие в любовта. Владимирската Света Богородица говори за същото и покрова на Света Богородица показва, че ще имаме много силна защита, пълно изцеление, освобождение от всевъзможен негатив на всички нива, на всички тела, на всички жития, бития, времена, измерения, от всички минали животи по рода и сегашния живот. Примахва се всичкото си възможно негативно, кълдасло, видасло, витмасло, магически, енергетически негатив, всичкото си възможно вълшество, всички си възможни и съществуващи негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход от всички си възможни източници, всички си възможни негативни порчи, проклятия, сглаз, заби, злост, слова, дела, мисли, всички си възможни негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход от всички си възможни източници, примахват си крадници, жгути, присоски, всевъзможни канали, получаваме изцеление от всевъзможни вредни зависимости, от вредни навици, получаваме защита от всевъзможни нещастия на физическо, на психическо, на енергийно ниво, на емоционално ниво, получаваме изцеление от всевъзможни нещастия, от всевъзможни негативни емоции. Свети целител Пантелеймон ни изцелява от всевъзможни вампирични структури, от енергийни вампири, примахват всички астрални структури, демонични структури, бисовски, дяволски, адски структури, гробишни структури, всевъзможни същности и програми за нещастия, за болести. Също така Свети Сергей Чудотворец, той сбъдва нашите мечти, примахва всички препятствия за успех, сбъдва нашите желания. Светата Троица отново показва, че получаваме много силна защита. И Света Емануела, целителката, тя ни помага изключително много да се изцелим от всевъзможни психически, физически, емоционални зависимости, болести, нещастия и нашия живот от ден на ден започва да добива нов вид. Затварят се всички негативни портали, затварят се порталите към нисшия астрал, анулират всички ложни контракти с нисшия астрал. На мен и всички, които ме слушат, мой род и техния род, примахва се всичкото негативно, кълдасло, видасло, магически, енергетически негатив, всичкото зло, вълшебство, всички си възможни поръчи, проклятия, сглаз, зави, зло, слова, дела, мисли, всички негативни, всевъзможни порчи, проклятия, сглаз, заби, зло, слова, дела, мисли, всички си възможни негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход от всички си възможни източници, изцеляват, затварят се всички портали на черна магия и кълдасло, закриват се всички магични войни, всички магични битки, неутрализира се всичката енергия, която се е акумулирала от магични битки и сражения и магични войни, вътрешни и външни, за мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моят род и техния род, примахват се всички портали към света на мъртвите, примахват се влиянията на пагоста, на гробищата, гробищни влияния, гробищни въздействия, некромантия и всевъзможно черно кълдасло, черна магия, всевъзможни доносни, енергийни, магични въздействия и вълшебство. Примахват се всички всевъзможни подселенци, всякакъв род и произход от всички си възможни източници, всички ларви, всякакви химери, всевъзможни гущери, всевъзможни ящерици, рептилии, архонти, демони, бесове, драуги, дяволи. Изцяло се освобождаваме от мъртъвци, от неупокоени души, от магически неупокоени души и се възражда нашия род за нов живот. Измолваме от висшите сили възможност нашия род да продължи своето съществуване, да получим помилване, да се опростят нашите грехове, греховете на нашите предци и да получим изцеление и възможност за нов щастлив живот.
От това примахват всички негативни въздействия, всякакъв род и произход върху мен, всички, които ме слушат, моя род, техния род, моите близки, техните близки, се връщат всичките ни блага. В момента се получава, в момента се работи върху нашата меркаба. Меркабата, това са всички наши тела и структури, и когато всичко на нас ни е в хармония, ние получаваме възможност да имаме осъзнати сънища, да имаме осъзнато творение, да пътешестваме в тънките светове, да имаме контакти с висшите светове. В момента се възстановяват всичките наши тела, всичките наши чакри и преживяваме много дълбока трансформация, получаваме инициация на всички нужни за нас енергии. Активира се енергията на богинята, женската енергия, тя влиза в изцеление, хармонизират се мъжките и женските енергии, изцеляват се, възстановява се тройцата Бог, богиня, човек, майка, баща, дете и дух, душа и тяло. Получаваме настройки от нашите наставници, получаваме инициация, настройки от висшите сили, нашите хранители, защитници и покровители към нашите богове, възстановява се връзката с нашия истински създател, възстановяват се потоците небе-земя и земя-небе, правилният обмен на мен и всички, които ме слушат, моя род и техния род, и се активира автоматичното заземяване и сливане на негатива в земята. Получаваме изцеление от всякаква негативна карма, от всички наши минали животи по рода и сегашния живот, връща ни се откраднатото и загубено време и ресурси, откраднатата енергия, получаваме това, което ни се полага от минали животи, като блага и наши заслуги, както и се свързваме с силните корени на нашите родове, там където са живели нашите достойни предци, които са били силни, които са имали щастлив живот, които са изпълнявали своите мисии, и в момента душата на Изида влиза в мен и всички, които ме слушат, в моите близки, техните близки, моя род и техния род, и получаваме разширяване на съзнанието, изцеление от травми, възстановява се нашата божествена структура, активира се кристалния дворец, активира се божествената искра, изцелява се пламъка близнак, мъжкото и женското начало влиза в хармония, венчават се Бога и богинята в мен и всички, които ме слушат, венчава се мъжкия и женския род в моя род и рода на всички, които ме слушат, и отново се възстановяват традициите, любовта, разбирателството, изцеляват ме се аз и всички, които ме слушат, моя род, техния род, моето мъжко и женско начало, тяхното мъжко и женско начало, техния мъжки и женски род, моя мъжки и женски род, от всякакви предателства, от всякакви обиди, от всякаква агресия, от любовни триъгълници, от магични въздействия. Получаваме опрощение за нарушаването на законите на любовта, за законите на Вселената. Ако са били нарушени законите на равновесието, получаваме опрощение, възстановява се баланса, хармонията и се обезсушават всички същности, които са възникнали от нашите негативни емоции, обезсушават всички същности на нашите врагове, на враговете на нашите близки, започва покой на всички неупокоени души в моя род и в техния род, в рода на всички, които ме слушат. Изчиства се моето пространство и пространството на всички, които ме слушат, на моите близки и техните близки, на моят дом и техния дом, от всякакви негативи, от негативни структури, от подклади, от лоши духове, анулират се всякакви сделки с тъмните сили, които са възникнали по една или друга причина, която сме изключвали ние в минали животи или в сегашния живот, както и се анулират всички договори с тъмни сили, които са сключвали нашите предци, и изцяло се освобождаваме от духа на злото. Започва екзорсизъм, като се примахват всички всевъзможни съществуващи магични същества от тъмните светове,
които са били на служба при мен, всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род и техния род, и проистича изцяло екзорсизъм. Примахват се и се анулират всички договори, всички защити на астрала, които има върху мен, всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род и техния род. Изцяло се изцеляваме от духа на злото и от обитателите на астрала и на астралния свят. Започва силен екзорцизъм върху мен, моите близки, всички, които ме слушат, техните близки, моя род и техния род. Упокояват се и се изцеляват всички неупокоени души, всички абортирани деца, всички самоубийци. Всичко се придава на Висшия съд на справедливостта. Ставим замок, благодарим за изцеление, за освобождение, възстановяване на матрицата на съдбата, както и се изцелява нашия род от всякакви родови програми, родови сценарии, от всякакви матрици, импринти, импланти и зависимости. Също така в момента тъмните енергии на богините, божествените енергии, те започват да изцеляват мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род и техния род, от всевъзможен негатив, от всевъзможни нещастия, от всевъзможни програми на унищожение, на бедност, на страдание, на разводи, на овдовяване, на болести, на нещастия, на разруха. Примахват се всевъзможни печати на бедност, венци на безбрачие, печати на самота, печати на нещастия, робски кръст, подчинения, примахват си крадници, влияния, лишаване от свободна воля, в плен, ако някой се намира, примахват си всевъзможни мутации, ако са се случвали, възстановява се структурата на моята душа, душата на всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род и техния род. Получаваме изцеление и възстановяване на щастливата материца на съдбата, на кристалната решетка, и в момента получаваме, се спуска синия лъч на божествените ангелски и изцелителни енергии и влизат през моят ос, уста на всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род и техния род, и започва пълно изцеление, трансмутация от всевъзможен негатив. Получаваме непробиваема защита. Този лъч е 7 метров и ни обгръща във всичките ни структури, на всички тела, на всички чакри, и нашите чакри започват да работят в обратна на часовниковата стрелка посока и да изпомпват всички всевъзможен негатив, всички всевъзможни програми, блокажи, негативни въздействия, кълдасво, видасво, черномагични въздействия, подчинения, привороти, отвороти, отсуди, отсушки, гилети, всякакви блокажи по всички чакри. Отварят се пътищата на любов, здраве, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация. Примахва се всичкото си възможно негативно, кълдасво, видасво, магически, енергетически негатив, всичкото си възможно вълшебство, всички си възможни негативни поръчи, проклятия, сглаз, заби, зло, слова, дела, мисли, всички си възможни негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход от всички си възможни източници. Отварят ни си пътищата за любов, здраве, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие. Получаваме изцеление от всевъзможен негатив, от всички минали животи по рода и сегашния живот, родови програми, родови сценарии, зависимости. Примахват се всякакви, освобождаваме се от всевъзможна негативна карма от миналите животи, от сегашния ни живот, семейна негативна карма, семейни контракти, семейни кармични възли за сложни и тежки отношения. Изцелява се нашата карма с нашите родители, с нашите брати и сестри, с нашите баби и дядовци, с нашите свекари, свекърви, тъсти, тъстови, с нашите партньори. Изцелява се изцяло семейната карма от всевъзможни контракти на сложни и тежки отношения, от кармични възли се примахват, родовата негативна карма се примахва, освобождаваме се от всякакви сценарии, от всякакви контракти родови за сложни, тежки изпитания и сложни и тежки кармични отношения. Примахват всички
кармични родови възли, освобождаваме се от съдбата на нашите предци, примахва се омагьосания кръг, всякакви блокировки, закълцовки, зеркалки, лабиринти, абсолютно всичко се примахва на всички нива, на всички тела, на всички жития, бития, времена, измерения, от всички минали животи по рода и сегашния живот, на мен всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моят род и техния род, и всички негатив се трансформира в позитив, примахват се всичката негативна карма върху здравето, върху любовта, върху финансите, върху кариерата и върху отношенията с другите хора и се изцеляваме от всякакви нещастия, от всякакви проблеми, от травми, от болести. Благодарим! Също така се показва, че лунните енергии на богините ни защитават от всевъзможни черномагични въздействия, от всичката съществуваща черна магия и от всичките ни съществуващи врагове. Наказват се всички магиосници, колдуни, поръчители. Намират се в моето пространство всички врагове от всички минали животи по рода и сегашния живот. На мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, мой род и техния род, и се придават на Висшия съд на справедливостта за обнуление, за изцеление, за възпитание, за изчистване и трансформация, както се приглеждат и всички хора, които са вредили на мен, на моите близки, на всички, които ме слушат, на техните близки, на моя род и на техния род, и се отнемат права, блага и способности, се възстановяват нашите блага, получаваме компенсации, както и кармата, която е между мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род и техния род, се дава на обнуление, за да се закрият всички магични войни и да се произнесат справедливи присъди. Също така се намират всички активни врагове в моето пространство, в пространството на всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род и техния род, и се придават за разглеждане, за предупреждение, отнемане на правата за практика на магия и енергийни практики. Получаваме ключа на живота, получаваме отключване на всички заплетени състояния. Това е майката на живота, изцелява се женското начало, възстановява се женското щастие, женската щастлива съдба, семейното щастие се възстановява. В момента се възстановява нашия прекрасен живот, вдигаме ниво, получаваме настройки за позитив, за позитивни мисли, получаваме възможност да се радваме на живота, получаваме изцеление от паника атаки, от страдания, от депресии, от мъки, от всякакви ментални, астрални структури, всякакви емоционални структури, които ни пречат. Изцеляваме се от всевъзможен негатив и деструктив, който пречи да бъдем щастливи, и получаваме защита също от богиня Сихмет. През този период ще побеждаваме в всевъзможни битки, в съдебни дела, получаваме защита срещу враговете, побеждаваме своите врагове, побеждаваме своите страхове, побеждаваме негатива и успешно преминаваме на нов етап, получаваме изцеление, мъдро знание. През този период много ще се събудят и ще имат нов поглед върху живота, трансформацията ще бъде прекрасна, изцяло ще се освободим от духа на злото и обитателите на астрала, изцяло успяваме да се освободим от негатив, получаваме енергийна, кармична свобода, емоционална свобода и от всевъзможен негатив, от всевъзможни заплетени ситуации и от застой. И също така тук на нас ни казват да стоим на пътя на истината, и това ще бъде нашата сила. Нашите звездни мисии се изпълняват успешно, да продължим да си ги изпълняваме. Ние получаваме защита от подкрепа от нашето звездно семейство. Тук на Земята ние също се събираме и също сме едно голямо звездно семейство. Никой от вас не е сам, всички сме заедно, подкрепяме се, помагаме си и с груповия преход, който правим, помагаме на тези, които са по-назад, да наваксат по-бързо, така че вървим напред и получаваме групова защита. Не само защитаваме един друг
имаме висока битейна маса, а получаваме защита, подкрепа отгоре. Получаваме хармония от богинята на природата, влизаме в хармония с природата, отключваме много способности, таланти, влизаме в период на творчество от Бога на изкуствата. Богинята на неизвестното ни дава сигурност, спокойствие, казва ни, че там зад ъгъла всичко ще е наред, нашето бъдеще е прекрасно, всичко се случва за наше добро. Ангела на комуникациите поправя нашите комуникации, възстановява мира и хармонията, помага ни да комуникираме с правилните хора, привлича в нашето пространство дружелюбни хора. Ангела на промените, на бързите промени, той ни помага да раздвижим нещата, раздвижват всички енергии и бързо започват да се сбъдват нашите мечти. Ангела на радостта и на лекотата, на приключенията, той помага да гледаме на живота по-леко, по-щастливо. Получаваме психична защита, психично изцеление, примахват се всякакви подчинения, зомбиране, захранки, всякаква чужда воля се примахва и получаваме защита от повторни посегателства, когато други хора ни използват за своите цели, подчиняват ни и ни принуждават да живеем техния живот, а не своя. Ангела на космическата енергия спуска космически енергии върху нас, върху мен, върху всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род и техния род, и получаваме изцеление от всевъзможен негатив, получаваме трансформация и хармонизация. Ангела на победата и на радостта превръща нашия живот в радост и в хармония. Ангела на релаксацията ни успокоява, възстановява нашия спокоен сън, нашето психическо състояние. Изцеляваме се от всевъзможни травми, стрес, страхове и хроническа умора. През този период ще успеем да започнем да се храним правилно. Нашето тяло ще ни дава сигнали ясно каква храна ни е необходима. Ще успеем да се освободим от вредни навици. Бога на мира ще разреши всички конфликти, които имаме, всички проблеми в нашия живот. И в нашия живот вече настъпват положителни промени. Изгрява слънцето, започва нов етап. Ще бъдем все по-спокойни, по-щастливи, по-позитивни, изчезват депресиите, изчезват проблемите и ангела на психическото здраве ни изцелява от детски травми, от родови травми, от травми от миналите животи, от всякакви емоционални, психологически негативни състояния, от всякакви всевъзможни зависимости. Богинята на единството ни помага да се чувстваме обичани, да се сливаме, да живеем на новото ниво, където всички сме част от цялото и никой от нас не се чувства самотен, всички сме обичани и всички се грижим за благото си, свързваме се и ставаме все по-силни. И ангела на удоволствията ни връща желанието за живот, да се глезим, да се радваме. И тук нашия живот започва да се трансформира в лекота, в радост. Нещата започват да се случват по нов начин, когато ние не сме зациклени върху негатива и имаме позитивни емоции и се радваме на живота. И тук това е периода, в който ще се събуждаме и ще имаме нови знания, ще израстваме, ще отключваме способности. Богинята на красотата ни връща красотата, тя ще ни помага да възстановим своята външност, получаваме подмладяване, ключовете на младостта и на красотата. От ден на ден ще младеем и ще хубавеем. Какви още настройки са ни необходими? Тук получаваме орбита от светлина, активира се Твореца в нас, светлото начало, положителните енергии, активират се нашите родови корени, които са положителни, получаваме светлина и знания от Вселената, от нашите предци, от нашите хранители, пазители и наставници. В момента нашето съзнание се настройва на правилна чистота, ние получаваме правилните настройки, правилните възприятия, правилните знания. Това е момента, в който се възражда нашата женска енергия, нашата женска съдба, нашето женско начало, нашето женско щастие. Предстои ни много любов, тъй като
всички се отнасят към нас така, както ние самите се отнасяме към себе си. Ние получаваме възможност да се обичаме. В момента се получава инициацията на стихията вода. Това са нашите емоции. Те влизат в изцеление, ще се стабилизират. Благодарение на богиня Нада ни се възстановява щастието, женската щастлива съдба, любовта, възможността да развиваме своите женски енергии и да се радваме на своето женско щастие, на своите деца, на своите половинки и да имаме семейно щастие. Нашите застъпници, които се борят и се застъпват за нас, помагат, ние получаваме помилване, ще успеем да се освободим от много нещастия. Ние сме звездни деца от звездното семейство, пак се показва, и много звездни деца. Дори да не сте звездна душа, вие ще бъдете родители на такива звездни души. Това е момент, в който ние подготвяме пътя, извършваме много работа, нашия труд не е напразен, ние извършваме имаме страшно важна мисия и подготвяме в момента земята за новите деца, за новото време, за щастието. И когато някои от нас се върнат отново на земята в следващия си живот, ще имат заслуги за това, че ще бъде хубаво, новата епоха е хубава. Сега е времето на колективното съзнание, защо групово успяваме по-бързо да преминем, защото това е времето, през което отново се обединяваме и започваме отново да изпълняваме заповедта "Обичай ближния така, както обичаш себе си". И също така, когато сме на група и има негатив, груповата енергия по-бързо помага за изчистването на негатив, тъй като ако на вас ви е направена, например, магия, тази магия може да бъде развалена само от практик, който е на по-високо ниво от практика, който е направил магията. И следователно, когато ние сме група и използваме групови ритуали, групови практики, групови медитации, ние имаме висока битейна маса и съответно дори и групово да са работили срещу вас, то ние вървим като булдозери, помитаме абсолютно всичко. В момента, колективното съзнание се активира, хората намират своите групи, намират своята среда. Това е периода, през който вие ще се ориентирате правилно и във вашето пространство ще влезнат правилните хора. В момента получавате нужните настройки, хармонизират се и се принареждат всички чакри, енергийните тела се възстановяват и се работи върху тях. Вие сте човек, който служи като светлина за всички останали и ги събужда, така че вашата задача е много важна в момента, тъй като вие събуждате съзнанието на всички останали, вие сте ключови, така че повече самочувствие трябва да имате и в момента преживявате освобождение от емоционален, енергиен и магичен негатив. От ден на ден ще се чувствате все по-добре, по-спокойни, по-щастливи, по-свободни, ще имате много знаци от висшите сили, които ще ви помагат, ще ви показват. Инициацията на огъня връща желанието за живот, хъса, енергията да побеждавате, да работите, да творите. Сексуалният живот се възстановява и в момента вие се намирате в алхимична мутация, освобождавате се от миналото, от травмите от миналото, учите и усвоявате уроците си и отключвате способности, от ден на ден се събуждате и получавате нови способности и настройки и в момента вашата история се пренаписва и вие сте в дълбока трансформация и от ден на ден се събуждате и ставате все по-гъвкави и по-светли. Негатива отстъпва, нещастията отстъпват, енергиите, които са били заспали, се разбуждат, изтласкват негативните енергии и това е огромна работа. Нужно е търпение, тъй като това е негатив, който се събира от 300-400 години, при някои 500 и 600 години. И това не се случва с вълшебна пръчка или за седмица-две тази трансформация. Тя се случва бавно, но сигурно и най-важното е да не се отказваме, тъй като в момента това се случва и след портал 11.11 много хора, които са нямали
чакания резултат, ще започнат да го усещат. Така, влизаме в състоянието аз съм творец, за това е много важно да мислим позитивно, тъй като на всеки му дават спрямо вярата и това, което е отвътре, това е отвън, т.е. много е важно да не се самопрограмираме негативно. Анулирам всички програми, които аз и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, мой род и техния род сме създали, като сме си самоомагьосали, самозатлачили, сме си самонавредили. Анулирам ги и ни освобождавам. И в момента ние сме в процес на преображение. Успешно направих това, примахвам всичкия негатив, който е магичен, енергиен и мисловен, който сами сме си сътворили. Получаваме трансформация, възможност да мислим позитивно, да се променим. Активирам вътрешния глас на мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, мой род и техния род. И връзката с наставниците, с ангелите, с висшите сили, възстановява се здравето, в момента се възстановяват възможностите, активират се възможностите, талантите, способностите. Това е врата към безкрая, където ние вървим напред към своята еволюция, вдигаме успешно ниво, освобождаваме се от всякакви блокажи, от всякакви програми, от всякакви рамки, които са ни ограничавали и са ни предизвиквали страдания. Отново се връща положителната настройка, вярата в бъдещето, мечтите, получаваме освобождение от карма, от негатив, от програмиране, от нещастия и страдания, от зависими отношения, се освобождаваме от вредни навици и всевъзможни зависимости и се получават настройки за нашата възприемчивост. Отпускаме миналото с щастие, всичко, което и с мир, всичко, което е било неправилно и ни е носило нещастие. Ние го пускаме, вижте какво пускаме, вижте какъв живот живеем и се стремим към щастие, така че каквото и да си заминава в нашия живот, го пускаме с любов. Това, което е наше, се връща и се трансформира, затова не се дръжте за старото, отпуснете се, доверете се на висшите сили. Аз възстановявам тази вяра, включвам ви към висшия свят на любовта, към вечната любов, получавате посвещение от висшите сили за своите мисии, помощ, благословия. Ще имате много повече знаци, защита и ще получавате напътствия и сега се активира пробуждането. И това е началото на нашия безкрайен потенциал. Каквото ще се случва с нас, как преживяваме настройките, които получихме. Влезнахме в пълно изцеление, успешно усвояваме новите енергии, изцелява се нашата душа, нашата лична реализация, семейното нещастие, отношението с децата, с любимите хора, с семейството, получаваме възможност за професионална реализация и успешно получихме настройките на чистата божествена енергия, успешно преминаваме прехода. Това сме ние, които гледаме вече по-мъдро на живота, получаваме възможност да разчупим своето съзнание, да се освободим от стари обиди, от стари програми, да възстановим себе си, да приключим всякакви конфликти, да простим на себе си и на своите близки, любими хора. В момента ние все още провеждаме битка с системата, с своите врагове, но получаваме помощ от висшите сили, успешно провеждаме тази битка. Това сме ние, които вече сме на ново ниво, получаваме космическите енергии, новите енергии, минаваме на ново ниво, успешно вдигаме ниво и след портала 11.11 ще се чувстваме много по-добре. Преживяваме много дълбока трансформация, приключваме с миналото, приключваме с конфликтите, неразбирателствата, нещастията, готвим се за новия си живот, който ще бъде по-щастлив. Той ще бъде изпълнен с изобилие, с бъднати мечти, ще има много нови енергии, творчество, материални блага, отключват се възможности, сбъдват се нашите мечти и съответно получаваме възможност да имаме правилни отношения с нашия партньор за споделена и щастлива любов, принастройват се нашите ценности, спираме да се ядосваме за всякакви глупости
вече ни отговаряме на провокациите на другите хора, които се опитват да ни вкарат в негатив. В момента в нашия живот проистича абсолютна и пълна разруха, примахват се всички негативи, всички порчи, проклятия, сглаз, завист, зло, слава, дела, мисли, всичко, което е всички негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход от всички си възможни източници, всичката негативна карма, всичко, което е лошо построено и ни пречи, освобождават се, разрушават се всички ненужни отношения, разрушават се нашите контакти с нашите врагове, разрушават се плановете на нашите врагове и всичките им въздействия срещу нас и ние излизаме на ниво, в което сме победители, ние вече усвояваме своите енергии, учим се да балансираме своя живот, ставаме господари на своя живот, да управляваме своите мисли, своите енергии, получаваме страшно много знания. На първо място се изцелява мъжкото ни и женското ни начало, влизаме в своите мисии, имаме успех във всички направления и това сме ние като победители. Когато имаме стабилност, в нашето пространство има само доброжелателни хора, имаме материално благополучие, намираме нужната работа, имаме финансови успехи, успехи на работното място, срещаме нужните хора, ценят ни, уважават ни, ние се ценим и се уважаваме. В момента преживяваме много дълбока трансформация и се учим да налагаме себе си, своите идеи и да не позволяваме да се държат лошо с нас. В момента преживяваме и физическа мутация, нашите клетки се подготвят за новото време и затова през всякакъв дискомфорт, всякакви болести, алергии и прочие, които изкачат, те изкачат за да се примахнат абсолютно в момента всичко, което и да ви открият, от каквото и да се разболете, ще бъде излекувано. Продължете да се чистите, вие се трансформирате и за по-дълъг живот, за по-стабилно здраве и във вашия живот настъпва стабилност и в семейството, и в любовта, и в работен, и в финансов план. И тук успешно провеждаме битка. Сега ще успеем да отстраним страшно много негатив, да победим в магични битки и да се изцелим. И съответно ние ще се учим да виждаме живота по нов начин, да му се радваме, ще имаме нови усещания, ще бъдем много по-хармонични и ще се учим да боравим с новите енергии и съответно ще имаме успех във всички начинания, страшно много ще ни върви. И тук се показват висшите сили, които ще ни помагат. Тук се показва, че сме натрупали доста блага и подаръци, имаме много силна защита и получаваме успех в любовта, ще се чувстваме обичани и всичко в нашия живот се хармонизира и влизаме в период на стабилност. И се отварят всички наши възможности, започват вече да се сбъдват нашите мечти, да получаваме резултати за това, за което се борим. Тук ще се отворят нови хоризонти, нови перспективи, нови запознанства, нови възможности. От нас се иска да бъдем смели. Ще имаме положителна промяна във всички нива, и в личен план, и в работен план. Тук се показва, че върху нас са били извършвани кражби, крали са наши блага, имало е посегателства, но в момента това, което е изкривило нашия път, което ни е било отнето, чрез магични въздействия, чрез зложелатели от врагове, всичко се възвръща. И това е периода, в който ние откриваме себе си, възстановяваме контактите си с висшите сили, израстваме с благословията на висшите сили, ние се освобождаваме от всякаква самота, от всякакви неприятности и се възстановяват нашите права. И за периода, в който сме били в труден период, били сме ощетени, живели сме в мизерия и сме били в недоимък, енергиен, любовен, материален, това приключва. За предателствата, които сме изживели, ние получаваме справедливост. Така че периодът е много хубав и ние се движим напред и имаме много силна защита. Приключват битките с любимия човек, с
хората в къщи и какво още искат да ни кажат висшите сили. И приключваме. Възстановява се страстта към живота и в любовта. В момента влизаме в период на съзидание и на прошка. Прощават ни се нашите грешки, ние прощаваме на хората, които са ни нужни, възстановяват се отношенията с нашите деца, раждат се нови деца, имаме щастлив и благополучен дом, създаваме семейство. В момента всичко, което е неясно в личен живот и в семейството, ще се изясни и в момента се разрешават абсолютно всички конфликти. Ние получаваме нова енергия за озарение, възстановява се нашите отношения, нашия живот получава озарение, импулс, изцеляваме се от всякакви негативни емоции, възстановяват се връзките земя, небе, небе, земя, небето и земята са с нас, защитени сме на всички нива, приключва тъмната нощ на душата, т.е. мъките, страданията, заблужденията. В момента се събуждаме, сложните отношения, влизаме вече в състояние на покой и ще се радваме на божествена любов. И в момента сме в процес на пробуждане. И какви талисмани ще получим и приключваме през новия период, през този преход, който ни е необходим. Значи получаваме талисман за укрепване на паметта, за да помним и да учим бързо. Талисман получаваме защита от кражби, от крадници, от всякакви вмешателства магични. Също така получаваме талисман, който се нарича небесни създания. Това е да побеждаваме във всякакви процеси и в земни съдилища, и в небесни съдилища ще имаме справедливост. Тук получаваме защита на всички нива срещу всякакъв негатив и посегателства, срещу тъмни сили. И тук получаваме Великия Пентакъл на Соломона, който дава богатство, просперитет, сбъдване на мечти, всякакви желания и победа. И тук е талисман, който се казва силата на името на Всевишния. Той помага за съхранение на благосостоянието и благополучието и получаваме защитата на ангелите хранители също така и получаваме пръстена, който ни помага да се защитаваме от неприятности, да побеждаваме враговете си и любовният ключ на Соломон ни дава възможност да бъдем с правилния човек, с нашата правилна половинка и човека, който ще ни направи най-щастливи и той ни предпазва от любовни триъгълници, от вмешателство на трети лица в нашите взаимоотношения и ни помага да побеждаваме над съперниците, да имаме щастлива любов. И тук това е изцеление от депресии, от всякакви страдания. Благодарим! И тук това е изцеление отзад, което от всякаква печал, от всякакви нещастия и живота ни от тук нататък се настройва към радост и към светлина. Благодарим на висшите сили и какво още ще кажат, че това е божествено време и всички молитви ще бъдат чути. Ще се радваме, предстои радост и победа, влизаме в състояние на благодат, период на благодат, време е да си починим от неприятности, ще имаме много идеи, много творчество, да продължим да се чистим и ще се радваме на изобилие във всички сфери, ще има дружба, дружелюбни хора, приятелства, влизаме в период на сила, получаваме сила, за да осъществяваме всички свои планове и желания, връща се нашето самоуважение, влизаме в състояние на откровеност първо със себе си, после ставаме откровени с всички други. Също така влизаме в период на безмитежност, т.е. без проблеми, разрешават се проблемите, радваме се на живота, връща ни се вярата и се учим да се грижим по-добре за себе си и за тялото си, сдобряваме се с всички, които са ни необходими, получаваме свобода от нещастие и можем да бъдем със своята сродна душа, със своята нужна половинка, с която сме получили благословие да бъдем от висшите сили и която е най-силната и най-правилната за нас от всичките партньори, които са наши кандидати и наши варианти. Благодарим на висшите сили
и както забелязвате, женската божествена енергия беше в най-лошо състояние. Тя много силно изгаря и се чисти и заедно с мъжката енергия ги венчахме успешно, за да бъдат щастливи и забележете, станаха равни. Благодарим на висшите сили за хармонията, за изцелението и за щастието, което ни даряват в любовта, в семейното щастие, за благополучието, за хубавата работа и за сбъдването на всичките ни мечти. Благодарим. А на вас, приятели, до нови срещи, много прегръдки, много целувки, много успех и ви чакам с добри новини. Чао, чао!